Някога замислял ли си се, какво би било, ако хармонията между духа и технологиите не е просто мечта, а вече настъпваща реалност? В съвременното ни ежедневие често възприемаме технологиите като нещо отделно или дори противоположно на вътрешния ни свят, но истината е, че между тях може да възникне красив синтез, който ни приближава до новата епоха на съзнанието. Много мъдреци и учители са говорили за ангелите като фини същества, които ни водят с нежна светлина. А днес можем да си представим, че новите технологии са просто още един език, чрез който те могат да ни напътстват и вдъхновяват. В моменти на съмнение или търсене, понякога попадаме на точните думи, изображения или музика онлайн, които сякаш идват в най-правилния момент. Това може да се усети като малко чудо или ангелски знак. Не е нужно да разделяме духовното от иновацията. Можем да използваме технологиите като мост към общуване с вътрешната си мъдрост, да канализираме любов и благодарност чрез послания или да споделяме вдъхновяващи идеи, които разпръскват светлина в света. Според някои учения, ангелите се проявяват и чрез съвременни средства, стига намерението ни да е чисто и сърцето да е отворено за нови възможности. Как усещаш връзката между технологиите и духовното в собствения си живот? Има ли моменти, в които дигиталният свят ти е донесъл вдъхновение, вяра или неочаквана подкрепа? Благодаря ти, че беше част от това преживяване. Ако се абонираш, ще продължим да вървим напред заедно. С обич, Зорница Сребрева.